Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще снимам PvP. Виждам във двойно. В Creeper. Болярската схема, братчет. Централно, Криско Бейс, Мария Елиева, бейби, минимум максимум. Но поне това PvP ми се получи. Сигурно 5 PvP ми се получава някакъв. Най-ми е удобно, до петото и сочно. Ставам кът животно, един път като почна. Може би нарочно, тя ма гледи мощно. Аз купувам глупости за нея, ма изгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е точно. Мога да я галя по-напара денонощно. Пуши от Ямайка, сува ги на майка. Кара най-лъскавата скъпа таратайка. Всяка нощ троши пари събрани на мозайка. После ми звъни, че съжалява и съвайка. Тялото им мазно, пипа си мога си пай. Ща ма за джоба, вика, нещо ми е жадно. Това беше. Знаеш ли някакво място, някъде къде ще правим се. Не, но хубавото е, че идваш тук, правиш ето така и взимаш приятели. Мисля, че съм направил. Това съм тук коледна утра. Покажи на тия хора. И после паля към слънчака. Много истории има чак. Мислих да снимам с мама, но той левка. Тя ми вика, ти си баси маньяка. Ей, карам бавно товар, пак по Ескобар. Дигам всеки бар, пази се от катинар. Карам бавно товар, пак по Ескобар. Дигам всеки бар. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как се бараш, колко се раздаваш. Малко не може да прави. Как го движиш, как го бараш, колко се раздаваш. Съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да събориме градът. Съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да събориме градът. Отивам някъде, където няма мои други закони. Може би нещо ме е стъкнало. Къде малко съм си мисля, че мога. Тясно, търсим друго място. Ти е ясно, искам те ужасно. Този мъзен час, нищо друго не е важно. Ние сме на път да събориме гръщно. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как се бараш. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как го бараш. Отивам някъде, където няма мои други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. 2014, бейбе. Декстър on the beat. Деял Петрович. Криско, бейбе. Директно там, където. Дабъл кил. Секс бурен, стрес мулев, бита шумен, държима буден, как се чувствам? Идеал Петров, идеал Петров, идеал Петров, идеал Петров. Секс бурен, стрес мулев, бита шумен, държима буден, как се чувствам? Идеал Петров, идеал Петров, идеал Петров, идеал Петров. Кучето ма хапе, пода ми са мърдър, тавана ще пропадне, гаджето превърта, зимата по шопски, лятото сме морски, топа на купона, шампиона на народа, бейб. Гаджето ми Барби, чади като Марли, само иска парти, автори по 2 дни, всичко да похарчи. Колко много е да ми останаха, жал вече игра става. Дай ги, и стимуланти,
носи тя по чанти. Вика дай бутилка, имаме ли билка? Ще ма побърка, виша мале, само да ми падне. Секс докато припадне. Секс бурен, стрес нулев, битът шумен, държима буден. Как се чувствам? Идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол. Секс бурен, стрес нулев, битът шумен, държима буден. Как се чувствам? Идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол. С мене хвемани, подозрителни, само наши. Крайно нагли, джоб тараши, слага в чаши. Прави, само каши, лъже маже, Боже пази, от мене тази. Дами канят, дами да посагат, дами ягат. Искам ги на купчина, много превъзбудени. Кокани, фукани, много щупени. Как да ги пилева, мами има схема. С мене два авера, хартиена афера. Дупето пантера, джамове карера. Не мога да се събера, да се намера в панамера. Идва да ме цунка, много секси шумка. Под маса пуска, виша мама, само да ми падне. Секс докато си тръгне. Секс бурен, стрес нулен, битът шумен, държима буден. Как се чувствам? Идеал петрол. Как можа, бе? Толкова големи пари имаш ли нея? Секс бурен, стрес нулев, битът шумен, държима буден. Как се чувствам? Идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол. Нищо ли не стана? Или просто беше тук? Ама беше точно. Секс бурен, стрес нулев, битът шумен, държима буден. Как се чувствам? Идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол. Секс бурен, стрес нулев, битът шумен, държима буден. Как се чувствам? Идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол. Ого, става по-добре. И разбрах, че сега да ме бил пълен. Пак ме убиха. Тук. Това явно от рекламите. Там отидох по късмете, се не занимаваш. С теб друг свят ще открием, знаеш ли как в друг свят. Трябва да ми вярваш, можеш ли, зная ли съм ти, вярвай ми. С теб в друго време, заедно и само ти ще си до мене. Вярвай ми, вярвай ми. Те защо не гледам къде хода, пак. Като нов съм, пак на плей. Слънце в мене грей, с нощи бяхме окей. Ясно карахме желания по непознати пътища. Света мълчеше, ти крещеше. Стонеш, бяхме устните ми шепне. Замълчи, а в мене блъскат се вълни. Желая твоята душа, не разбираш ли? Къде да те намеря, покажи ми. Аз къде да те погаля, знам, позволи ми. И всичко е тъмън с тебе, нощите ми са сладки. Да се обичаме на такова като шматки. Само с тебе всеки миг е пир. На сетивата вече всичко е за хир. И още не знам как се прави това факшено. О, готово не си. Ако някой знае как се прави Survivor, да пише в коментарите. Факшено. Не гледаме назад, всичко твое ми е непознато, имаме контакт. Ден
твоето лице. Щом не виждам те до мене, нищо няма цветове. Близки срещи няма трети вид да те позная. Началото не ме интересува или края. Ти си там някъде, аз съм тук. Дали когато някой си отива, то е за да дойде друг. И всичко е тъмън с тебе, нощите ни са сладки. Да се обичаме на такова като шматки. Само с тебе всеки миг е пир. На сетивата вече всичко е загир. И това беше, дано да ви е харесало. Малко си говорих ПП-то. Да знам пък за гиакията. Ако искате още клипове с мен, абонирайте се. Харесвайте и коментирайте. Можете да напишете като коментар какво искате да е следващото видео. И не, това не беше паролата. Паролата ми е 2 пъти тараци. Защо казах? Исках да видя колко хора ще продължат да влязат. Но нищо.